И здравейте, хора! Днеска ще почнем ново нещо и правя таен проект. Нека достигнем 20 абоната и повече, за да стане. Аз до тогава ще съм готов. Но така. Вади днеска го няма. Не ми вдига човека. Да. Днеска няма да играя. Няма да се забавляваме. Аз ще разказвам. Правя таен проект. И да ви кажа. Правя таен проект на Discord. Ако искате, даже ще ви покажа малко жокери. Това е Discord сервер ни. Аз ще го правя. Така. Ако искате, разгледайте малко. Да. За сега серверът не е готов, но аз имам друг сервер, който съм го направил с труд. Да. И нека да се върнем на играта. Тук сме. Това го няма. Но имам друга изненада, защото може някой да джойни нашата група и да снимаме заедно. И ще е трет човек, ако джойни. Не съм сигурен, но да. И да ви кажа, много съм благодарен, че за тези 5 subscribers са subscriber. Много съм благодарен за 5 subscribers. Ама много. Много. Благодаря. И да достигнем 20 абоната. И даже повече. Да. Даже да достигнем още повече абонати, колкото си мисля. Но сега да достигнем 20 абоната, за да направя Discord сервер. Да. И аз Вади не го знам къде е, но го няма. Звъна му, но не дига. Така. Надявам се да се абонирате, коментирате. Надявам се. И напишете каква игра да играя, ако е Влади тук. С много радост ще снимам и да знаете, аз съм с вас. И Влади. Абонирайте се, коментирайте, чао. И чакайте за новата изненада и другата.